Кармата трябва ма не имате на работа. Харесваш ли жълто? Да. Цвета на лудите? О, добре, тук се спечели. Едно, значи ви сега добри приятелки да разбирам. Да. Значи тя си купува карма и ти моментално си купуваш карма. Да. Тя си хваща приятел и ти хващаш нейния, те? Не. Мите съм на работа. Ако ме уволнят, кармата трябва ма не имате на работа. Ако и подаря на нея топ, ще го даде ли на тебе или за двете да подаря? За двете. Ай, такъв ще съм, готвен съм. Имаш някакъв скрит талант. Мога да плета от малка, да кажа за карма последвайте ги навсякъде. Хубава материя и фотографката е много красива. О, добре, тук се спечели. Много точки. Как разбраш, че сме в Стара Загора? Гледам ви TikTok, Instagram, навсякъде. Харесва ли ти карма? Сега ще кажеш да, защото снимаме, ама. Да, и защото даже си чакам и обувки, поръчал съм си обувки. Харесваш ли жълто? Да. Цвета на лудите? Абсолютно. Виждаме, че си с карма и затова днес ти подаряваме това топче на карма. Няма по-удобни дрехи. Където и да ходя с карма. Щом си с карма, виждам, че си с буза на карма. Обожавам дрехите ви. Какво за тебе е карма? Удобство, стил и комфорт. Моментално си печелиш топ на карма, да си го ползваш със здраве. Със сигурност. Много ти благодарим за милите думи.